Книгата Гранд Гримуар е тайна книга, която се смята, че се намира някъде из архивите на Ватикана. Тази книга се смята за истинска, защото Ватикана я признава за своя собственост, но не е позволено на никой да идва и да чете съдържанието й. Книгата е открита през 1750 година в гробницата на Соломон. Съществуват източници, които твърдят, че книгата е дори още по-стара, през 1522 година. Авторът на книгата, Хонори от Тива, се смята, че е бил обладан от сатаната, за да напише тази книга. Някои теолози признават, че книгата има свръхестествени сили и казват още, че книгата не може да бъде унищожена по абсолютно никакъв начин. Смята се, че това е единствената книга, в която има съдържание как да призовеш сатаната чрез древен ритуал и други могъщи демони. Твърди се също, че в книгата са написани точно местоположение на древни библейски реликви и съдържа също древни скици, направени от сатаната на Юда Искариотски и Исус Христос.